че за 2 години бюджетният дефицит е намален от 4 на 1%. Резултатът от мерките обаче бил масово социално недоволство. Хайде, качи се, мамо, при тях. Хайде, мамо, качи се. Хайде, кресичка. Качи се, мамо, да те видят. Качи се, мамо. Еврокомисията припомня, че 44 на 100 от българите живеят в материални лишения, което било 500 над средното в Съюза. Безработицата във Франция достигна ново рекордно ниво, отбелязвайки близо 16 годишен възраст. По данни на Френската служба по заетостта през февруари безработните е достигнал 3 милиона и 187 хиляди души или близо 11 на 100 от населението. Това надхвърля за сегашния рекорд от 10,8 на 100, отбелязан през 1997 година. Тази статистика е удар за управлението на президента Франсуа Оланд, който Ето ги беглъците. да свали безработицата под 10%. Според анализите на икономисти, при стагнацията, в която